Той е бивш полицай и настоящ организатор на приключения сред природата. Тя пък е партньор на италианска международна компания за бизнес консултации, обучение на собственици и управители на малък и среден бизнес. Познават се от години, но преди една помежду им пламва любов. И днес са при нас за първото си телевизионно интервю и имат и новина, да не кажа не и една. Казваме здравей на Димитър Господинов Гуспа и Славия Иванова. Добре дошли. Здравейте. Как сте? Добре сме, благодаря. Нова двойка. Казах го много внимателно за нея. Моите просто го изстрелят. Е, ма ние с теб от години. Ние сме те виждали във ферми, в истории. Ти си ни вече по-натурален, по-знаем. Знаем си. Да, и всъщност новината е, че не сте двама, а вече, т.е. скоро ще бъдете трима. Да, вече мисля, че се вижда. Вече, да. Много малко трябва да ти кажа, че се вижда за седмия месец, в който разбирам, че си. Да, късметлика съм в това отношение. Говоря си с други бремени момичета. Интересна истината, добре се случват нещата, доволна съм. А как се чувстваш? Мисля, Гуспа е ставал баща два пъти преди това, на него не му е ново, като преживяване и то като е емоция. Не, не, мисля, сега се пак покрай теб. Да, случвало се е това събитие, докато за теб си е за първи път. Как се чувстваш? Как минаваш през месеците на бременността, на очакването? Вълнение е голямо, но съм благодарна, защото наистина е много леко като цяло. Нямам никакви здравословни проблеми, както правят бабите. Да, а да. Пък и той е голяма, къш. Да, голяма подкрепа, тъй като наистина опита е важен и ме подкрепя. Например, какво прави този човек? Много се грижи за мен, в интерес на истината. Носи ягоди в 12 часа през нощта, въпреки че то вече сега по всяко време на годината има ягоди, но примерно някакви неизпълними такива желания имаш ли, за които някои бременни са склонни да проявяват? Не, няма такъв тип неизпълними, не, но ми направи впечатление една вечер в 12 часа, мисля, че беше станал въпрос за един шоколад, а пък при нас наблизо има такъв денонощен магазин и той съответно тръгна да става и аз не съм впечатлена, викам вау! Ама как бе, господа, просто... винаги е бил джентълмен, елегантен човек. В интерес на истината, ако трябва да съм честен, тя не е въобще капризна, не само бременността си, а и в живота като цяло. А и за мен е едно много, много вълнуващо изживяване, защото смея да твърда, че разликата от това, така да кажем, може би на 40 е различно да чакаш дете, отколкото на 20. Не, че е различна любовта или нещо друго, но някакси оценяваш го много по... Е, съвсем различно, по-осъзнато, по-смислено. Да. А е, когато си влюбен и сега и обичаш, нали, става случай, то си е като чудо за първи път. Абсолютно. Затова някои жени ще откажат, нали, той примерно има деца, сега той няма да му е... Да. Вече ще го е преживял. Не е така. Не. То се случва да, като наново за първи път. Напълно съм съгласен. Ето, той го потвърждава човек, така че не се тревожи. Двамата не се мотаете в общи линии, бързо давате стъпка след стъпка напред в все по-сериозното обвързване. Разкажете всъщност как пламна искрата, както клиширано се казва, предвид, че вие сте си се познавали от отдавна. Ами ако искаш, ти разкажи, защото аз толкова много съм говорил вече. Че... ами аз по принцип съм по-така словоизолирана. Така че пропусна си думата, но мога да говоря много на тази тема, защото наистина от нещата, които ти се случват и просто усещаш, че това е твоето нещо и не те е страх да го изживееш дори и набързо във времето. А пък и няма да забравя, мисля, че Зал Пачено в един филм или някъде разказваше за какво съжалява и той казва за трите дни, които пропуснах да предложа на жена си. Тоест, те са запознали, след три дни той предлага. И аз тогава много си знаех какво е това усещане, което е усетил той, за да предприеме такава стъпка толкова бързо. Да, толкова сигурен и категоричен. Абсолютно. И в крайна сметка това приятелство в началото, което се превърна в тази хубава любов, мисля, че е нещо, което... Да, как има приятелство? Действително се превръща в любов, защото много хора са приятели, нали, между тях не се случва такова нещо при вас. Каква беше провокацията? Ами ние... Освен че Славия е зверски красива, нали? Това е отделен въпрос. Искаш да кажеш, че аз не съм? Не бе, ти си, ама... Не сте се учили толкова, да? Не съм съгласен. Няма да споря с теб. Иначе малко характер му е нарцистичен ли? Малко. И какво? Ами, то не е толкова бързо в интерес на истината. Аз се разделих с бившата ми съпруга преди повече от година и половина. Ние с нея се познавахме от много време. Тя беше част от моите приключения. Идваше, участваше. И миналата година, септември, или да не бъркам, защото ние сме малко трудни с датите. Миналата година усетихме, че има нещо много повече между нас, отколкото едно силно приятелство.
И давахме свобода и отворихме вратата на чувствата си. Нещата се случиха изключително бързо. Тя е страхотен човек, тя не е само красива външно, тя е за мен олицетворение на красотата отвътре, защото е човека, който, смея да твърда, е най-позитивно настроен към абсолютно всичко за обикалящо. Тоест, тя винаги обръща нещата към добро? Всичко, винаги. Откъде черпиш този позитивизъм? Ми, така съм се родила. Това да. Си е дарба, казвам. Абсолютно си е дарба. Не ли нагласа някакси на ума? Може би тази нагласа е още отново малка. Каквото да ми се е случило, някак си го приемам позитивно. Така, сега разбрахме, че Ал Пачино изразил съжаление, че чак на третия ден е предложил брак. Ти на кой ден, месец предприе тази стъпка? Ами... Чакай, виж какво съвпадение. Защото той излезе от фермата и след 3 дни аз се прибрах от Италия и той всъщност тогава ме заведе веднага от детището. Да, 3 дни след като излязох от фермата се случи всичко. Аз го бях планувал и преди това, но чаках момента, така да се каже. Не знаех, не планувах как, какво и къде. Зрителите в момента виждат кадъра от този момент, да, нали така? Да, това е на връх Червен, едно любимо наше място в Тетевенския Балкан. И двамата държите, нали ти да заведеш там? Да, отидохме с наши близки приятели, с Ивайло, с Ивко, с сина ми. И просто там ми хрумна идеята, че трябва да е там, защото беше изключително красиво, беше толкова хубав ден, толкова топъл ден. Само 3 дни след като излязох от фермата. Къде беше пръстена? Някъде тук по джобовете? По джобовете беше... Ти си го взимаш за всеки случай. Така че не му е хрумнало според мен, така съм не, той явно всеки път, където ходите от тогава на сам, той си го носи. Да, готов. Не знае... Ма той във фермата си беше в мен. Наистина ли? Да, да. Беше си постоянно в... Ма да, той си беше и във фермата, но ние така, не разбрахме. Еми, така е. И така случиха се нещата. Аз тогава направих това предложение, което ще реализираме през новата 2023 година. От формата на сватба, искаш да кажеш? Да. Искам да попитаме жената преди сватбата. Ами... Как тя реагира на този връх там, че ние не разбрахме Славя? Ти, предполагам, си била изненадана или очакваше нещо? Не, нищо не очаквам. Не ти е минавало през ум? Не. Цялата идея беше, ние сме говорили друг път за езда, той излезе от фермата и искахме да изживеем нещо хубаво заедно през уикенда, така да се каже. Въобще не подозирах. Изобщо, може да се види в реакцията ми. Аз просто бях вау. Добре, защо? Не трябваше да помислиш малко преди да кажеш да на Господ. Трябваше ли? Ти много някакси бързо стана всичко. Е, всъщност, ти към този момент вече си знаела, че си бременна, нали? Не. Ай, това не си знаела. Ама то не беше. След това. То се случи след това. Така че това е и една от причините. Отново се връщам към фермата. Между другото, сега, например, вие сте ми изниква, че тя като беше мой приятел, близък, тя беше в последната група в 7-ми сезон, мисля. Шести сезон на фермата да влезе беше в последните 20 човека. Тоест кастинга. Да. Тоест и ти си искала там да ходиш да се мъчиш. И след като излязох от фермата, това е най-голямата ми награда. Хората постоянно ми пишат и до ден днешен, не съжаляваш ли, можеш ли да стигнеш до финал и така нататък. Не съжалявам, напротив, много съм щастлив, защото излизането ми от фермата направи това чудо да чакаме детенце сега. Така че най-голямата награда във фермата не би се сравнила с това. Разбира се. А за теб как мина това време, в което той е носил пръстена в джоба си във фермата, далече от теб? Беше много трудно. Ние с Ивко общо, взето през това време се подкрепяхме взаимно. Той идваше вкъщи. Буквално гледахме снимки, видеа, мислехме го как ли е, добре ли е, дали е на дуел, дали не е на дуел. И всъщност, когато разбрахме, че е на дуел, аз точно тогава летях към Италия. Mm-hmm. И никога няма да забравя това време горе в самолета, в което нямаш никакъв сигнал. Не можеш да видиш комуникация, абсолютно кацам и въобще някаква трудност в мрежата. Не мога да се свържа с никой. Ужасно беше. Но разбрах, че той си тръгва. Разбрах, че си тръгва и отново смесени чувства. И ти олекна. Ами, радвах се, да, абсолютно. Добре, а ти на фона на това хубаво нещо, което се е случвало толкова интензивно в живота ти, защо реши да го зарежеш и въобще да зарежеш всичко в нормалния ти живот и да ходиш пак във фермата? Аз отидох във фермата, за да си дам един свой рестарт на себе си. Аз още при преговорите с Иван и Андрей го казах, аз не влизам
с никакви очаквания, с никакви причини. Просто исках да изживея това, което давам толкова години на хората. Исках да го изживея отново за себе си след толкова много години. Разбира се, тя ме подкрепи напълно, както и близките ми. И това откъсване от действителността ми показа наистина още по-добре колко много ценя живота отвън. Защото смея да твърдя, че един прекаран там ден, макар и през красотата, която е фермата и всичко останало, не може да се сравни с един загубен ден с най-близките хора. Така че аз съм много щастлив, че това изживяване ми се случи. Даваш си сметка, нали, какво всъщност имаш? Защото в ежедневието човек лесно се увлича да си поеме всичките радости като даденост, да речем, или като нещо, което така не е, но като отидеш далече от всичко това, както във фермата, и тогава си кажеш, чакайте малко. Да, тя е една голяма. Аз имам тези всички красиви, смислени занимания и хора до себе си. Малко да поговорим за жената ти сега, за бъдещата ти съпруга. Слабата, извинете, казахте, че е до година. Така ли, живот и здраве? Да, ние бяхме планирали да е август месец, тъй като той е мой един любими числа. И в течение на обстоятелствата се падат. Нещо астрологически, такова, кажи го, нумерология. Да, преследвате. В смисъл, ти се случват хубави неща на определена дата или какъв смисъл? Не знам, всеки път постоянно, не знам дали е някакво съвпадение, аз не вярвам в тези неща, но много често едни определени числа, когато си погледна часовника, когато нещо се случи, дати и работи, така ми изникват винаги пред очите. Ще питаме ли кои са? Ами, не знам, ще ги издаваме ли сега? Не, аз не съм толкова така суеверна, така че ако искаш, кажи, няма проблем. Да, на 11 август плануваме. 11.30. 11.08. Това са моите вечери. Аз път 34 съм, аз съм роден на 30 август. 11.08. Има без диска. Добре, значи живот и здраве до година август, да очакваме. То тогава, ти ще си с малко бебе тогава. То това зависи най-вече. Как ще се чувствам? Говорихме си преди това. Точно на половин година детето вече живот и здраве. Да, но все пак, като всяка жена, трябва да се чувстваме красиви. Така че зависи. Зависи как се чувстваме. Ние самото подписване можем да го направим и предварително. Да, вие говорите за тържеството пред с приятелите. В Италия или в България ще бъде? България. Добре. А Слави, за теб интересна. Ти имаш интересна история. От малка си, така разбирам, борбена, самостоятелна и баща ти. Да, кажи всъщност как ти стана така предприемчива и инициативна жена, за да можеш вече да правиш и собствен бизнес? Баща ми... Баща ти пароли има, да? Най-важната до момента. Допреди всъщност 3 години. Баща ми беше човека, който ми беше като всичко, буквално. Пример, приятел, подкрепа, всичко хубаво, което един човек може да си представи, да си пожелае. Аз го имам в живота си и ме въведе в предприемачеството, в добротата, в отношенията, в абсолютно всичко. Още на 15 годишна възраст, разбирам си, разнасяла документи по банки, по... Може би бях още по-малка даже. По-малка? Да, на 15, на 16 си спомням, беше едно лято, аз завършвам училище и казвам на баща ми, отивам да работя на морето при едни наши познати. Той тогава не го прие много позитивно, гледна точка на това, че целият живот човек трябва да работи. Но всъщност ме подкрепи в това решение. Исках вече да работя, да изкарвам парички сама. И в крайна сметка това беше началото на опита ми. И така, баща ми буквално изиграе много, много важна роля в моя живот. Той вече не е сред нас. Да. Светла му памет, за което съжалявам. И моя, между другото, също не е отдавна. Някаква така съдбата се случи. И всъщност ти в момента имаш нещо като собствен бизнес, нали така? Партньор си в голяма компания италианска. Кажи две думи за тази компания, за твоите занимания там. Им чувство, че в моя живот всичко е както е в тайната. Каквото си представиш, каквото си пожелаеш и по някакъв начин то ти се реализира. Много време търсих моето призвание. Така радвах се на хората, които още в гимназията знаеха, че ще станат лекари, адвокати, знаеха си професията. При мен не беше така. И това нещо много ме тормозеше. Но може би... Че така... нямаш ясен фокус. Абсолютно. И че... Защото... Не знаеш какво ще работиш едва ли не. Така. И това нещо много ме тормозеше, но в крайна сметка в момента, в който стъпка по стъпка слушах си сърцето, както и Стив Джобс казва, нали? Слушате си сърцето в един момент, като се обърнете назад, ще видите как всички точки ще се навържат. Така стана и при мен. В момента, в който попаднах в Болония, в школата на тази компания за предприемачи, просто сякаш сърцето ми се изпълни с една огромна енергия, любов и си казах, ето това търсех аз. И то наистина обединява всичко, което съм аз. Да помогнеш на друг човек. Има бизнес, който пък цял живот ме е мотивирал и мен да се развивам като личност. Просто всичко се пасва. И всъщност вашето занимание в момента е насърчавате, обучавате и помагате на млади
предприемачи, които искат да развиват собствен бизнес. Не, които искат да развиват собствен, т.е. не са в началото. Те трябва да имат... те вече работят. Да, те просто вече работят. Ги... как да усъвършенствате, така да кажа. Абсолютно. Учите ги на някакви менеджерски умения, такива неща. Може да се каже също. Mm-hmm. Компанията, която е в Италия, тя има 30 години в развитието и в помощта на предприемачи, които имат затруднения. Тоест, те са предприемачи, от предприемачи за предприемачи. Това ноу-хау ние като партньори го получаваме също. Няма как човек да знае всичко. Съответно, ние се обучаваме, предаваме нататък. Тоест, за да ти си може... взета жена и си работиш редовно. Казваш, да, че пътуваш. Сега, разбира се, няма да... Но принципно работата ти е свързана с пътуване до Италия. Задължително. Тебе тогава как тъжно ли ти е? И аз ще попътувам за първо. Ти не си ли ревник? Не, а ли ще попътуваш? Не, че съм ревник, просто ми харесва Италия. А, добре. А, от тази гледна точка. Славия каза, че ти каза, че тя е много позитивна. А какво се случи с твоя позитивизъм през лятото, когато разбирам, че си отнесъл доста критики покрай излъчването на един епизод от Смени жената, в който зрителите те виждат заедно с бившата ти съпруга Майя. Господа. С което вие към този момент вече не сте заедно, обаче това си го знаете вие. Да. Защото това предаването е заснето отдавна. И съответно... То беше много комична ситуацията, защото даже няма да забравя, че Иван Христов ми писа точно тогава. Беше много смешно. Аз след като излязох от фермата, реших, просто казах, вече няма какво. Ние сме заедно, живота ни от тук нататък е... мой и твоя заедно. Така че ще го разкриеме. Не е нужно да го крием. Ма естествено. И го афиширах в социалните мрежи. И един ден след това, без да зная, излъчиха епизода на Смени жената, който беше... се казва съвпадение. Който беше заснет 2020 година, преди почти 3 години. И беше много, много сериозен удар, защото хората не си даваха сметка, че това се е случило преди 3 години. Дайте си мисля, че едно време... паралелни истории. Да, да. Радваме се много за вас, да сте щастливи, да се обичате на добър час с бебето. Ще ви следим, разбира се, и да ни покажете на сватбата. Ще дойдеш? Е, що не? Всичко добро ви се пожелава. Със сигурно. Хубава нова година ви пожелаваме много искрено, а ви останете с предиобед, който продължава. Мхм.